Книгата Гостенката от Симон Дьо Бовуар връща към схващането за Аза като избор на същност, за другия като чужденец, като ад и заплаха, за границите на свободата и издръжливостта на самотата. Романът разказва за експериментирането с любовта. Историята на Пьер, който е театрален режисьор, а Франсуаз – неговата половинка. Те не живеят заедно, защото искат да се предпазят от ревност, битовизми и навици. Появява се и едно предизвикателство – младата и свежа Ксавиера, която е дошла в Париж, за да намери реализация. И тук се заформя един любовен триъгълник, включваш Франсуаз и Пиер, и помежду им Ксавиера. Те й дават подслон и взаимно започват да се привързват един към друг. Докъде обаче ще доведе това? Дали ще успеят да поделят любовта си? Романът Гостенката ще ви развълнува силно, защото в него са разгърнати човешките взаимоотношения и бурните страсти история за изкушението, за ревността, егоизма и самотата на човека.